Аз съм в друг жанър. А то хип-хоп! Да, хип-хоп. Написал съм нещо в стил хип-хоп. В него, по колкото се може по-малко, са поругавани национални символи. Така че спокойно всичките вие сте в известна степен. Сигурно. Но, може би. Мама с тати бяха първи братовчеди, баба е сестра на моя деди, същевременно на тати мамата им е майка и на двамата, т.е. какво излиза? Моя тати всъщност е на мама брати. Сложно е при моите родители, до тук е мисълта, следите ли? Да. Само не бъдете крайни, всички имаме семейни тайни, майната им на добрите маниери, любовта не знае бариери и така се влюбил в мама тати, а в подобни връзки като резултати често раждат секретени, както е в случая с мене. Но понякога, макар и рядко, ако е роднина мама с татко или са роднини баба с дедо, ражда се гениално чето като краен резултат от брака, както е в случая с кака. Кака просто е велика, знае цели 6 езика, без специално да ги учи, между другото се случи. Аз едвам с трифта зора, криво-ляво български говоря и да си остане помежду ни още бъркам някои думи. Кака ми чете в оригинал Достоевски, Шекспир и Стендал, рецитира стихове на Гьоте, ама аз не съм съвсем идиот, де, и по-немски знам да викам я, фантастиш викен. Тук някой чух да се кикоти, и вие май сте полиглоти. Като ходеше на детски ясли, там където с вас сме расли, в свободното си време съчинила кака теорема, изчисляваща обеми в хаотичните системи. Не знам за вашите сестри, но моята като била на 3 най-спонтанно взела, че написала новела, при това в хайко. Леле майко. Леле майко. В първи клас в училищната лавка кака ми превела Кафка, докато стояла на опашка да си купи сок в чашка. Лично аз от как се помня пиша само точките в тото фиша, а за четене не искам нищо, защото четенето е излишно. Писал некои не мога да прави, а пък аз да го четем и да му викам браво. Не сте познали, няма начин. За какво разправях, значи? Да, за кака и за мене. Еми, мина доста време, ама да не ви загуби интереса да ви кажа какви сме с кака днес, а? Да си дойдем на темата. Аз работих в МВР системата, не изложих мама тати, аз сега съм депутат и съм на голямо уважение в националното движение, иначе съм бизнесмен предприемач, всяка сряда ритнам с Бойко Мач. А какво ли скака стана? Член-кореспондент в БАНА, доктор, декан, лектор, мислите в някакъв подобен сектор? Не. Продава моркови и лук, вместен плод и зеленчук. Казва, че живот научен и изглежда малко скучен, повече екзистенциален разум, вика имало в праза. По-добре и пило да продава, да си слуша Деси Слава, Галена Борис, Дали Азис и да тегли Керевис. Понякога с известно огорчение казва, ей такова изречение. Не очаквай свят от имбецили да цени достойно умствените сили. На мене думите на кака са ми непонятни някак. Аз очаквам някой ден да ме изберат за президент в кабинет с трикольора, да приема важни хора, да ме търсят за съвети, аз пък да съм все заед и да се чеша вътре под темето си, ама с всяко нещо с времето си. Браво! Драго, направо не разбих. Аз съм Гери Туриска, това беше първото издание на пощенска кутия за приказки заедно с Джеймисън, тук в новия ни дом. Заповядайте отново на 1 ноември, тогава ще бъде второто ни четене. От сега ви казвам темата. Тя е «Всичко ще бъде наред». Напоследък много мои приятели се оплакват, кой от Боки в кръста, кой от не му оправели парите. Затова ми се иска да направим една така по-позитивна тема. Вие решавате на къде ще тръгне тя. Всичко ще бъде наред. Имейла е кутия за приказки maimunskoabv.bg. Имате цял месец. Пишете проза, поезия, музика, чухте. Имаме и химн вече. Мисля да го пускаме всеки път, когато се събираме тук няколко пъти. Пощенска кутия. Пощенска кутия.
Пощенска кутия. Пощенска кутия. Пощенска кутия. Пощенска кутия. Пощенска кутия. Пощенска кутия.